Уважаеми господин председател, госпожо министър! Няколко пъти с Вас дебатираме, с Вашите заместници, с представителите на Южното централно предприятие мерките, които се вземат и как се работи по съхраняването на Родопската гора. Още през месец юли, през лятото, алармирах, че съхне в невиждани размери. Жалкото беше, че след това 2 седмици след това Арабаджиев започна да готви мерки и те бяха публично огласени на родопчани в присъствието на Вашия заместник-министър. Мина почти половин година. Информацията от медиите поне е, че цялата гора в България, около 17 000 декара, е засегната от корояд и гъба, съхне в района на Родопите, че е около 10 000. Сега аз разбирам, че проблемите са комплексни. И климатични, и субективни, и претоварването на единица площ с старо залесяване. Но има неща, по които добрите стопани, които Вие там контролирате, които сте им възложили и ние сме им възложили по закон да стопанисват българската гора, можеше да бъде по-различно. Комплексни са причините, пак казвам, но като че ли горските служби и лицето на горската политика в Родопския регион е повече свързана с лустрото, с луксозни джипове, с продажба на дървесина, това 10 000 декара, които са свързани с корояда, които съхнат, се разпространява многократно. И ако Вие сигурно ще отчетете и ще ни информирате досега какво е направено, колко от корояда, колко от падналата дървесина, от зарасената дървесина е изрязана и съответно е махната. Много от Вашите служители казват: Вие въведохте строг контрол, но този строг контрол доведе до тежки процедури, които не бяха ефективни за такива бедствия, които трябваше да бъдат реално форсмажорно да се реагира в тази ситуация. И за това чакам Вашия отговор какво се случи през тази година с Родопската гора. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Янкова, уважаеми господа и дами народни представители! Първо, нека да започнем от това, че този процес е вследствие на комплекс от природни фактори и превенция предварителна срещу този процес няма как да се направи с предварителни превантивни човешки въздействия върху този процес. Единствено мерките, които могат да се вземат на практика, са във връзка с управлението на сечите. И такива мерки са взети. И това е много важно да го кажем. Какви са причините за това? Да, те са преди всичко климатични и най-вече обстоятелството, че тези гори са изкуствено създадени двулистни гори с противоерозионна цел на бедни и плитки почви, с голяма гъстота и представляват големи по площ едновъзрастови неустойчиви монокултури. По данни на държавните горски предприятия, аз ще дам по-различни данни от тези, с които разполагате, независимо че те са по-високи, но това са фактите към момента. Площта на засегнатите от съхнени и двулистни гори към момента са 6000 хектара. Обемът на изсъхналата дървесина е 670 000 кубични метра. Какво и какви мерки се прилагат към момента и няма как да бъдат в интерес на истината и други, и трябва да знаем, че предстоят годишни периоди, в който тази гора ще се възстанови. Лесозащитни мерки за потискане на каламитети и подобряване на здравословното състояние на иглолистните гори, съкращаване на сроковете, в които се разглеждат документите за провеждане на необходимите санитарни сечи, обследване и инвентаризация на засегнатите от съхнени корояди и други повреди площи. Това е много важно да се каже веднага момента, в който започва и се установи това съхнене, приоритетно усвояване на увредена дървесина от природни бедствия и съхнене. Другият проблем в района, че има много собственици и много частни гори, което допълнително затруднява овладяването на процеса. Прекратяване на планираните сечи в насаждения в добро здравословно състояние
и единствено усвояване на увредената дървесина. Инвентаризираните изсъхнали гори държавна собственост вследствие на нападения на корояди на територията на цялото Южноцентрално предприятие са 2400 хектара, а изсъхналата дървесина е 209 000 кубически метра в области Кърджали и Смолян, където са съсредоточени в тези две области 83% от площите, засегнати от съхнене на цялата територия. Извън мерките, които споменах, се провеждат инструктажи и обучение на служителите на горските и ловните стопанства за навременното установяване и сигнализиране на засегнати от корояди дървостои, провеждане на постоянен лесопатологичен мониторинг за установяване динамиката на развитие на популацията на короядите и боровата процесионка чрез залагане, контрол и отчитане на феромонови уловки в държавните горски стопанства. В горските територии на област Смолян и Кърджали, до момента са заложени 415 такива. Ежеседмично публикуване на интернет страницата на Южно-централно предприятие Смолян на информация за инвентаризираните засегнати горски територии държавна собственост, както и за вече усвоената засегната дървесина и освободените площи след проведени сечи, създаване на организация за спешно провеждане на необходимите санитарни сечи и приоритетно усвояване на достъпните съхнещи и голистни гори пред останалите маркирани за сеч насаждения. Сключени са допълнителни споразумения за усвояване на изсъхналата дървесина и насаждения, за които вече има сключени договори за добив, намаление на продажната цена на сухата и голистна технологична дървесина с 3 лева на кубичен метър или 7% спрямо цената на здравата дървесина. Съхнещите насаждения в близост до населени места и по-малки по площ се предоставят на корен на физически лица за собствени нужди, като от 1 август 2016 година продажната цена на иголистни дърва за огрев за тях е намалена от 3 лева на 1 лев без ДДС за пространствен кубичен метър. До настоящия момент по този ред са определени за продажа общо 35 000 кубически метра. Към този момент общото количество пострадала дървесина от корояди, възложено за добив чрез договор или със собствени работници и предоставено на физически лица на корен под ценоразпис, възлиза на 105 000 кубични метра. От тях са усвоени 63 000 кубични метра и освободена площ от 320 хектара. За възстановяване на горите в освободените площи от пострадалата дървесина с затруднено естествено възобновяване в нормативно определения срок от 3 години е изготвена и периодично се актуализира програма за залесяване в периода 2007-2020 година. Само да допълня допълнително, във връзка с повалената през месец март 2015 година от снеговете дървесина, към момента са добити и реализирани още 913 000 кубични метра повредена дървесина, което представлява 93% от инвентаризираните тогава и плана, по който се работеше. Наистина този проблем се разпространява вече освен от Кърджали и Смолян, чак към Велинград и наистина очакваме вашите действия. Заповядайте, госпожо. Господин председател, това също е част от Родопската гора. Госпожо министър... Да, понеже въпросът беше за тези 80%, които да... Постоянно от тази трибуна ще казвам и пак ще се обърна към вас. Напрягайте и работете с горските власти, така че те да бъдат добри стопани и да милеят за гората. Дали е родопската, българската, дали е държавна или частна. Властта по закон е във вашите ръце и съответно в ръководителите на отделните предприятия и на горските предприятия. Не може заради те да се омайват и приспиват с лустрото на лова. И аз тук не съм съгласна, като казахте, че Сирийски имал проблеми. Предлагат му да отиде човек с качества, с опит в Доспат, за да докараме човек от Силистра да работи. Това към гилдията на родопчани е някакси некоректно. Но това, което ще кажа, смятам, че да, взеха се мерки. Понапрегна се август-септември дейността на горските власти, но не беше достатъчно. Можеше да са планирали предварително. Имате във властовия си ресурс да се обяви бедствено положение в гората, да се съгласува това с другите институции. Вярно е, че трудно достъпни са тези райони. Родопчани седят и клатят главите и казват: и депутатите сте преходни, и правителствата са преходни. Гората, страдат за гората. И това беше един тежък въпрос, на който аз не можех да дам отговор. Вървя и гледам червената, жълтееща гора, гората, която си отива. Паралелно с това сутринта слушам вашия заместник министър, който казва: ние изпълняваме национални задачи, като купуваме техника за
други предприятия. Аз знам горски, които ходят пеша. И вие знаете, че горските власти не са доокомплектовани и че не се работи както трябва. И има възможности още и още да бъде по-добра дейността на тези, които са под вас по отношение на горската политика и горската дейност. Благодаря, господин председател. Благодаря, госпожо Янкова.